Здравейте, вие сте с още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. За енергийните проекти и предстоящите избори. Разговор с Румен Овчаров. И още. Българската икономика между втората и третата вълна. Работят ли мерките? Анализ на Лъчезар Богданов. Първият ни гост днес е Румен Овчаров, бивш министър на икономиката, на енергетиката, член на Националния съвет на БСП. Здравейте! Здравейте на вас и на зрителите. С решението да се вземе реактор от бъдещия проект АЕЦ Белене, замислих се, защото там сагата е дълга, но с решението оттам да се вземе реактор и да се сложи в нов блок в АЕЦ Козлодуй, тази сага приключва ли? Слагаме ли с това кръст на проект АЕЦ Белене? Аз не съм чул да има такова решение. И такова решение няма. Има приет доклад на работна група, която е изследвала възможностите за изграждане на седми блок на площадката на АЕЦ Козлодуй. И тази работна група е констатирала, че там такава възможност има. Има и терен, защото не е площадка, на който тя може да бъде изградена. От тук нататък до решението за изграждане на нов блок в АЕЦ Козлодуй следва много дълга процедура. А идеята като такава според вас работеща ли е? Честно да си призная, малко съм изненадан от ентусиазма, с който правителството се хвърли в тази идея. Защо? Ами, защото нищо ново не се е случило. Три години се обясняваме в любов към АЕЦ Белене, уж търсим инвеститори и изведнъж отиде американската посланичка в Козлодуй и в нея пламна някаква такава внезапна любов към руските реактори. Честно си признавам, това ме кара малко да се позамисля. Спомних си за уния предупреждения на троянския жрец Салокон, който каза, бойте се от данайците, даже когато ви правят дарове. Той не успява да спаси Троя, но себе си също не успя да спаси, защото змиите, пратени от боговете, го приключиха. Сега тук трябва да попитам, кои са данайците. Кои са змиите? То тук не е толкова. Много иносказателно става. Не, няма нищо иносказателно и аз ще се поясна. Пак казвам, тогава, когато Съединените щати казват нещо такова, то очевидно не е внезапно пламнала любов. Тук стои много, много точен разчет. Какво ние ще трябва да платим за тази любов? И какво ще трябва да платим за тази любов? Ами според мен няколко неща. Първо, забавяне въобще на изграждането на атомна електроцентрала в България, ако въобще такава се изгради. Второто, което ще трябва да платим, е очевидната цена, на която ще изграждаме централата. В смисъл, не знам дали ви прави впечатление, но за пръв път в перспективите за изграждане на блокове в България влизат и така наречените малки модулни реактори. Те се разглеждат като една от опциите за блок в Козлодуй. Нещо, което е абсурдно само по себе си, тъй като такива реактори, поне от този тип, за който става дума в това проучване, още никъде не работят. Те тепърва се предвиждат да почнат да бъдат изграждани. Трябваше да започне 25-та година в Националната лаборатория в Айдахо, после това се отложи за 27-ма, трябваше да струват 3 милиарда, сега вече струват 6 милиарда. Но както и да е, очевидно Съединените щати констатират една огромна слабост на своята геостратегическа политика по отношение на ядрената енергетика. Те в последните 40 години не развиват ядрена енергетика. Унищожиха най-голямата си компания. Унищожиха, разбира се, не сами, която беше, така да се каже, в основата на развитието на ядрената енергетика света, Уестингхаус. И сега се оказаха в ситуацията, в която 70% от новите ядрени мощности в света се строят от китайски и руски компании. Очевидно е, че задачата, която е възложена на американските посланици, е да намерят поле за реализацията и развитието на американските технологии. Това може ли да стане без желанието и санкцията на българското правителство? Първо нещо. Вие сега хубаво говорите и напомняте за посещението на американския посланник в Козлодуй, но има и други въпроси. Трябва ли ни? Не ни ли трябва? Повече геополитика ли има тук? Има ли економика или политическо решение? Виждате ли как стигате до разумните въпроси, които никой не им отговаря?
Както значи... вие сам казахте, то те първо този разговор очевидно не предстои. Така. Не е така. Защо? Когато се прави един такъв анализ и когато ти 3 години говориш, че търси стратегически инвеститор за изграждане на атомна електроцентрала в Белене, и изведнъж в един момент се оказва, че с реактора, който вече е доставен за тази атомна централа, ще строиш друга централа в Козлодуй. Нали разбирате, че инвеститорите, които така или иначе трудно биха дошли в България, сега вече въобще няма да дадат. Аз само след секунда искам да ви попитам за инвеститорите. Чисто практически приема, че това наистина става решение, въпреки че то наистина е един дълъг процес, трябва да мине и през Народното събрание, все пак да има санкция за това и така нататък. Но така или иначе, това е една идея, която вече се върти. Върти се сред експертите, тази идея се върти от 2012 година. Тогава има и решение на Народното събрание. Вижте сега. Има решение за АЕЦ Белене? Не. А за какво? За нова мощност на площадката на АЕЦ Козлодуй. И имаме също така и решение за строеж на АЕЦ Белене. Точно така. И чисто юридически нещата... Чисто юридически нещата върват към онази прекрасна българска поговорка. От двата столата на земята. Обаче пък погледнете сега от друга страна. Седми блок в АЕЦ Козлодуй. Хибриден. Руски реактори с американска технология, нали така? Сега, първо, нека да не се замеряме с празни приказки. Това, че американската посланничка не значи какво е хибриден реактор, не значи, че всички айде като сега папагали трябва да приказваме след нея хибриден. Хибриден реактор... Аз и експерти съм чувала това не, да го коментирате. Не. Слушайте ме внимателно. Хибриден реактор, по теорията на ядрените реактори, е реактор, който използва двете концепции. И на деление на ядрото, и на синтез на ядрата. И той работи с ториево ядрено гориво. Такъв реактор не съществува. Той беше една от фантасмагориите на началния етап на развитие на атомната енергетика. Да наричаш хибриден реактор, нещо, което и в момента съществува по този начин, примерно в АЕЦ Козлодуй, и 5 и 6 блок, системите им за управление в голямата си част не са руски. Част от тях са на Westinghouse, част са на Siemens и така нататък. Така че тук нищо ново не откриваме с тая приказка. Само използваме едно така красиво словосъчетание. Добре, аз понеже зададох няколко въпроса преди малко, вие казахте, виждате ли колко много въпроси има. Вие отговори, да. Може ли да ни дадете? Например, кое е по-разумно и икономически изгодно? АЕЦ Белене или седми реактор в Козлодуй? Ето този въпрос трябваше да му бъде отговорено преди въобще да почнем да говорим за седми блок. И аз съм го казал там, където е трябвало да го кажа. И кажете. Преди да се говори, трябва някой да седне и да направи анализ. Изграждането на АЕЦ Белене до етапа, в който е сега. В смисъл, от гледна точка на регулирането, тя е на етапа, издаване на разрешение за одобряване на техническия проект. Това ни е отнело от 2002 година, значи почти 18 години. Какво имаме още нужда да направим от гледна точка на лицензирането и колко време това би отнело? Колко това би ни струвало като пари, като ресурс. И коя година можем да имаме атомна централа? Същото някой би трябвало да направи за варианта Козлодуй. Аз не съм против да разсъждаваме на тези варианти, макар че времето за това отдавна мина. За съжаление, такова решение няма. Такъв анализ няма направен. Никой не си прави труда даже да разсъждава по тези въпроси. Само, че има 5 оферти, които чакат, нали така? 5 оферти е много силно казано, има фактически 2 оферти. Едната е на Росатом, другата е на китайските централи. 5 участника бяха заявили желание да участват. Не. Двата участника искат да участват с финансиране частично на оборудването, което ще доставят. Става дума за General Electric и за Framatome. Офертите са реално 2. Китайска и руска. Знаете ли, аз си спомням сега, като говорите, че имаше преди време, бяхте така споделили, че премиера се е съветвал с вас по енергийни въпроси, търсил вие съвет. Сега в този случай говорихте ли? Говорихме. И какво? Да, и аз му казах, че за да се прави това, необходимо първо да се направи анализ, да се види докъде сме стигнали, какво ни пречи да довършим, колко ще ни струва като време, колко ще ни струва като пари. За единия вариант, после за другия вариант. И ако се окаже, че АЕЦ Козлодуй е по-добрия вариант, добре. Само, че никой не прави този анализ. Има още няколко въпроса. Какво правим с 8-ми блок? Не е елементарно. Някой казва, че логично, ако стане 7-ми, значи и 8-ми върви не, след него. Не, това никак не е логично. То е логично, защото втория блок от така наречения First of Kind, или първия блок е винаги с около 40% по-скъп от втория, който се строи на същата площадка и по същия тип, от същия тип реактори. Само, че ние ако направим 7-ми в Козлодуй, а 8-ми правим модулни реактори, какво правим с 8-мия реактор, който така или иначе стои в Белене? На тези аргументи примера какво ви отговори? Както виждате, до момента не съм чувал отговор.
Сега ние едва ли ще чуваме обществото какво. Аз като питах господин Овчаров, той ми каза, еди, какво си аз му отворне. Питам ви да ни кажете наистина, слушали се в това думите ви, казали, че ще се помисли. Защо опитваме се да разберем наистина? Не съм упълномощен да ви предавам разговора си. Аз ви казвам моите аргументи. Какви са? Аз тези аргументи съм ги казал и на него. По този начин атомна централа в Козлодуй няма да можем да направим. Няма да я направим. Защото не сме изяснили базови въпроси, които са ключови. Освен това, искаме отново, страхувам се да го кажа, но отново се опитваме да правим мили очи на американците, без да ни е ясно какъв е нашия интерес. Винаги с Америка никога против Русия, не беше ли така? Да перефразираме онази историческа реплика на Борис. Може и да е така, но в крайна сметка трябва да сме наясно. Балансирането между интересите на великите сили трябва да става на базата на защита на националния интерес. Аз не виждам в момента къде защитаваме националния си интерес. Като говорим за балансиране между великите сили и нашия интерес, остава отворен според мен и въпроса за Балкански поток. Не знам вие какво ще кажете, защото в целият този пейзаж, който вие досега рисувате, стои този въпрос. Имам предвид санкциите от Съединените. Искате ли да ви кажа какво ще ви кажа? Какво? Преди... Дали ви хареса картината, преди... която подарихме на Вучич? Не, това е... Преди 12, преди 13 години щяхме да изграждаме Южен поток. И щяхме да изграждаме Белене. Вместо Южен поток изградихме Турски поток. И вместо да транзитираме газ от Русия Балкански през България, включително и за Турция, не, руснаците изградиха Турски, той България стана Балкански. И сега ние внасяме, вместо да изнасяме за Турция газа, който вървеше през България, сега ние внасяме от Турция. Страхувам се, че след 10 години ще стане точно обратното. Вместо да изнасяме за целия регион електроенергия от АЕЦ Белене, ние ще внасяме електроенергия от АЕЦ Акуйо. Добре, а има ли реална диверсификация на доставките на газ наистина? И в момента, доколкото знам, се доставя газ по ТАП и от ТАНАП от Азербайджан. Те количествата, не бих казал, че са така решаващи, но има. На хартия? Не, а съпоставими не, ли са цените на руския, азерския, втечнения газ? В момента са сравними. Доколкото знам, на азерския газ в момента даже цената е по-ниска. До кога ще бъде така обаче, имайки предвид, че тази цена се изчислява на базата на старата формула, по която ние изчислявахме газа, на цената на петролните продукти. На цената на петрола за последните 3 месеца се повиши с около 30%. Така че в близко бъдеще... Може би след половин година азерския газ може да се окаже по-скъпичък. Господин Овчаров, случаят Навални, руска вътрешна работа ли е? Не ме вкарвайте в сценариите на тези, как да кажа, сценки за селски вечеринки. Аз съм вече доста време на този свят. Селска помня... вечеринка? Кое наричате селска вечеринка? Тези сценарии, в които всички под, така, по заповед трябва да викаме уу и така нататък. Някога Кисинджер беше казал, не много отдавна, сатанизацията на Путин и на Русия не е политика. Тя е доказателство за липсата на политика. Така че от тук нататък просто не ми се коментира повече тази тема. Защото стана много голяма. Стана голяма, много повод за разпра между първите двама в държавата, премиер и президент. Тя е много елементарна и много, много ефтина всичкото това, което се случва. Включително и българското участие, между другото. Изгонихме 6 руски дипломати. А какво трябваше да направим? Не трябваше ли да го правим? Напротив, трябваше. Само, че не можах да разбера кои са им шпионите в България, от които те са събирали данни. Или те, може би, в руското посолство са шпионирали едни други. И ние, закрижени за Русия, решихме да ги изгоним. Като член на Националния съвет на БСП, това, което става и виждаме в момента в партията, как ще ни го обясните? Харесва ли ви това напрежение, което виждаме вътре? Всеки, който критикува лидера, бива низвергнат или принуден да си тръгне. Това, което виждаме, е точно това. Не е ли така? Не. А какво е? Аз не съм видял някой да е низвергнат за това, че е критикувал лидера. Така ли? Да. Станишев, Йончева, Краси Янков, Гергов. Списъка не е кратък. Тези критика ли бяха, така се казва? А как? Първо, Йончева беше издигната от Нинова и стана евродепутат. Така че този тип низвергване аз също бих се подложил. После имаше критики, публични между двете. Питаме ли за неща, които ние публиката наблюдаваме отстрани? Какво става в БСП? Е демократична партия, която проведе най-демократичния избор на свой председател. И на този избор
така да се каже, освен избор на председател, тя реши един важен въпрос. Кой е принципа и кой е начина, по който БСП от тук нататък ще влиза във властта? Тогава дали защо я критикуват за еднолично управление, дори за, как да кажа, за измяна и предаване на леви идеи? Ваши другари казват така. Има една арабска поговорка. И най-големият глупак може да зададе такъв въпрос, че и 10 мъдреца да не могат да му отговорят. Аз в коя роля съм в момента? Вие в коя сте, да уточним, ако искате. Защото с тези поговорки и насказания... А тези, които да приказват. Да не се объркаме. Но аз искам да си довърша мисълта. На този конгрес, с изключително големи усилия, БСП се разграничи от начина на правене на политика, който беше характерен за периода 2013-2014 година. Какъв? Който беше реализиран от кръга на Сергей Станишев. Сергей Станишев, Димитър Дъбов, Мишо Миков, Атанас Мерджанов. Тези хора, каква беше тази правена хора, на политика? Сега ще ви кажа. Тези хора, които направиха БСП, партията, осигуряваща властта на Ахмед Доган, Делян Пеевски и Цветан Василев. Те управляваха България чрез Българската социалистическа партия. На този конгрес БСП се разграничи от този начин на правене на политика. И аз си мисля, че това беше много правилна стъпка. Изключването на Гергов никога не съм го подкрепил. Аз съм по принцип против изключванията, защото не мисля, че изключването на който да било прави партията по-силна. Но то е като че ли точката на дито точно на този процес на очистване на партията. Само, че ще има ли Корнелия Нинова оправдание, ако и този път изгубите от ГЕРБ? Вижте социологическите нагласи към момента. В дадената ситуация важното е какво ще се случи след изборите. И тук е важно не политическия пазарлък, коалиция с този, коалиция с онзи. Нещата са наистина на ръба. Или са на единия бряг, или са на другия. Или си за статуквото, или си за промяната. БСП, чакайте сега, след тази биография на партията, какво ни казвате, че БСП не е част от политическото статукво ли? Разбира се, че не е. Не е БСП. Аз за това ви описах и начина и жертвите, които БСП даде, за да се разграничи от този начин на правене на политика, който е характерен за сегашното състояние на държавата. Смятате ли, че посочването, както вие сам посочихте управлението 2013-2014, смятате ли, че посочването на тези хора, които тогава, ваши хора, са били начело на властта, ви чисти образа? Надявам се. Никой друг не го е направил. И БСП го направи въпреки трудности. Само, че си спомняме 2013 година. Да. Спомняме си коалициите, в които влязохте тогава. Аз за това говоря. Вижте как в момента биха ви наредили гласоподавателите, ако приемем, че изборите са утре. С кого ще управлява БСП? Току-що се опитах да ви обясня, че въпросът е не с кого ще управлява БСП, а кой ще управлява България. И как ще управлява България. Ако БСП спечели изборите, кой ще управлява България? БСП сама не може да спечели изборите. Точно така, както и ГЕРБ няма да ги спечели. Така че въпросът, който ще трябва да отговорим след изборите, е кой е за промяната в България и кой е за статуквото, което виждаме в момента. Това е отговора на въпроса, който всичките тези политици, които в момента се бият в гърдите и си говорят за промяна, дали наистина ще искат да го направят. Румен Овчаров, благодаря за този разговор. Останете с нас. Ето как продължаваме. Следващият ни гост е Лъчезар Богданов, Институт за пазарна икономика. Здравейте! Здравейте! Утре ще представите годишно издание за състоянието на регионите в условията на пандемия. Какви са тенденциите в аванс, да кажем? Това е деветото издание на регионалните профили на Института за пазарна икономика. 28 области, 64 индикатора, широк спектър индикатори, икономически, социални, разбира се, свързани с здравеопазване, качество на живот, образование. Утре в 11 ще се опитаме, онлайн разбира се, поради епидемичната обстановка, ще се опитаме да кажем три неща. Първо, къде бяха българските области, българските региони на прага на пандемията? Т.е. как те влязаха в тази криза, започнала някъде март-април 2020 година. Второ, да видим как тя непосредствено удари българските общини, българските области, техните икономики, пазарът на труда, безработицата. И разбира се, ще
отправим и поглед в бъдещето, т.е. на базата на това какво се е случвало и каква е структурата на българската икономика, какви са основните демографски, социални показатели в всеки от регионите, какво бъдеще очака или, с други думи, как ще излезе от пандемията. Различията са големи. Аз не бих искал сега да цитирам числа, но в крайна сметка имаме големи различия между областите и по отношение на доходи, и по отношение на заетост. Винаги е било така, обаче, но сега може би изпъкват повече тези разлики заради пандемията, нали? Изненадващо е, и тук ще открия една малка тайна, не е толкова пряка връзката с негативния ефект. Има и региони, които бяха в по-лошо състояние и понесаха по-малък шок. Има и тези такива, които бяха лидери, понесаха по-силен шок. Специфична е кризата, породена от пандемията, така че ефектите не са толкова така самоочевидни, но за всичко това утре. В крайна сметка важното е и от тук насетне да гледаме напред. Тоест кризата по някакъв начин вече е факт. Тя се е случила, тя се е отразила върху регионалните икономики, върху регионалния пазар на труда, върху инвестициите. Въпрос от тук насетне какво ще е различното и как всяка от общините и, разбира се, всеки от регионите ще се справя за напред. Господин Богданов, като гледате ситуацията към момента, данните, които излизат от НЕС и статистиката на Евростат, този икономически колапс, който всички ни предупреждавахте, че може би ще се случи, стана ли? Или още е рано да кажем, че нещата са приключили? Разбира се, рано е, защото нямаме данни за това, което се случва в януари. А всъщност големия, по-скоро здравен удар дойде от нова година насам в някои от страните, включително и най-тежките ограничителни мерки с вечерни часове, забрани за влизане в страната и така нататък. Но това, което виждахме поне по данните до момента е, че втората локдаун в Европа и в България има по-слаб икономически ефект от първия. Причините, разбира се, са две. Първо, мерките по някакъв начин не спират изцяло стопанската активност, каквито ограничения имаше, особено края на март и април. И второ, и бизнеса, и потребителите, като че ли действат с по-малък, страх от неизвестното. Така че спада е по-малък в мащаб, т.е. отново виждаме същите феномени. Между другото, данните от търговията за ноември показват в Европа точно това. Там, където още ноември имаше по-сериозни мерки по затваряне на магазини, търговски обекти и така нататък, имаме и по-голям спад на продажбите, между 10 и 15%. В страните, в които имаше по-мек вариант, включително България, с много по-малки ограничения, има минимален спад или даже в страни като Германия има ръст спрямо миналата година. С други думи, търговията през ноември в Германия е отчела по-високи продажби от ноември 2019. Но пак казвам, всичко това е много динамично. Значи, в момента, в който затворите магазините, очевидно спадат продажбите. Да, затова няма някаква особена излизат тайна. Излизат различни данни, които, така, ако може да ни ги обясните. Значи, първо, 2020 година завършва с спад около 4%, нали така? Според различни прогнози. Да кажем, да. Нали така? Така изглежда, като за сега предварително очакване. Защото се усеща един оптимизъм в говоренето на икономическия министър. Оправдан ли е? Прибързан ли е? Значи оптимизма, ако има повод за оптимизъм, пак казвам, той се корени в две причини. Първо, Азия, Югоизточна Азия излезе от кризата и това е абсолютно безспорно. Ако видите данните за индустриалното производство, за експорта, за инвестициите в Китай, в Виетнам, в Корея, ще видите, че на практика там все едно криза не е имало. Това от една страна. От друга страна, пак казвам, в Европа вторите ограничителни мерки имат много по-слабо въздействие от първите. Тоест имаме, разбира се, влошаване на картината ноември-декември, но не толкова колкото беше март-април. Тоест това е малко смесено. Тоест лошо, но не чак толкова лошо. И на трето място оптимизъм, свързан с ваксините. И това може би е най-важната тема. До ноември, като че ли ние живеехме само в свят, в който дилемата беше да затваряме ли бизнеси, да не затваряме ли бизнеси, да ограничаваме ли пътуване, да не ограничаваме ли. Сега, западния свят, най-общо казано, има и друга стратегия извън тази, която беше следвана, пак казвам, в Азия и в някои страни, като Нова Зеландия и Австралия. Там стратегията беше да убием вируса. Много тежки ограничения, много сериозни ограничения с цел да премахнем тази зараза. В Европа се разбра, че този вариант не работи. Сега обаче има трети път и то е масова, бърза вакцинация. Разбира се, ако ваксините наистина се окажат ефективни с траен ефект,
И това е повода, третия повод за оптимизъм. Сега не знам дали нашия министър на икономиката заради това е оптимист. Може би трябва него да питате, но това са някакси някакъв консенсус или, да кажем, обобщение на настроенията, които аз поне виждам сред голям кръг икономически анализатори. На фона на всички тези страхове, дали в бизнеса, дали лични, за които вие говорите, на фона на това, че имаме все пак ръст на безработица, месеци без доходи за много хора. Освен това, имаме един цял бранш ударен абсолютно туризъм, така най-общо нека да го нарека. На фона на всичко това има 2% ръст на потреблението в първите 9 месеца на 2020. Значи, този спор от миналата седмица, краткия отговор е на текущите данни по 3 месеца. Детайлните компонентни разбивки не са особено прецизни. Ние сме го виждали в последните поне 10 години. Тоест би могло да има някакъв проблем с данните? Не, винаги има корекции, точно защото това са предварителни данни. Но факт е, че тази криза в България и в Европа не удари толкова силно пазара на труда, заетостта и оттам, разбира се, доходите на домакинствата. Всичките тези мерки за субсидирана заетост, които се изсипат върху бизнеса и оттам върху работниците, бяха точно с тази цел направени. Тоест, дори хора, бизнеси, които не работят или работят с много малък капацитет, хора, които си стоят вкъщи или работят на половин ден, въпреки това да не губят доход. Така че това е много голяма разлика от кризата 2008-2009, когато буквално за година и половина загубихме над 300 000 работни места. Сега това нещо в България го няма. Заетостта е паднала около 63-4 000 към момента. Тоест, много по-малък е този ефект, а същевременно и доходите продължиха да растат за тези, които останаха на работа. Тоест, тези, които пряко не бяха засегнати, данните поне до 9 месечето го показват. Да не говорим за мерките на правителството с харченето на бюджетни пари, свързани с 50 лева добавки за пенсиите. Значи това са едни 630 милиона вкарани само за последните месеци. Харчене на правителството, сетих за всичките критики, които в момента те търпят. Ами това е друг въпрос. Но факт е, че тези пари влизат всеки месец в, така се каже, джоба на пенсионерите, които очевидно влизат и в потребление. С други думи, потреблението е относително по-малко ударено, отколкото беше, пак казвам, предишната криза. Различна е кризата. Призивът на Кристалина Георгиева към правителството. Харчете повече дори отколкото може. То всъщност много често тези призиви обикновено са, как се казва, те идват след събитията. По данните на Евростат, които бяха миналата седмица оповестени, Европейския съюз само за последните 12 месеца и то до септември, т.е. нямаме цяла 2020 година, е задлъжнял с около 1 трилион и 60 милиарда евро. Нали, това е 1 трилион, едно с 12 нули отзад евро, само за 12 месеца. Т.е. ние така или иначе в Европа, и разбира се в САЩ, но това е, нали, да не говорим и за американската икономика, че няма да стигне още едно предаване. В Европа вече сме похарчили 1 трилион и, както се казва, и ресто за сметка на бъдещето на заем. Така че тези съвети, те преди да са дадени, вече се следват. Така че това е в момента картината. Правят се бюджетни дефицити, правителствата субсидират бизнеси къде повече, къде по-малко, субсидират заетост къде повече, къде по-малко, спасяват някои големи компании, виждаме авиокомпаниите, виждаме и протеста обаче и на браншовици, значи, хора, които казват, че не са си получили парите. При всички парите, случаи това не е нормална ситуация и при всички случаи мерките са по-лош вариант, отколкото икономиката да работи. Тоест, нашата дългосрочна цел и перспектива трябва да бъде как да се справим с здравния проблем, така че защото икономиката да стъпи отново на нормални здрави основи. Лъчезар Богданов, благодаря за този коментар. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.